Стани глада да изчезне, мамка ми пресе къде да го тиря. Ако се е напутал в гората, ще го изядат вълците. Няма да го изядат. Сръбските свине са свирепи. Мислих, па тръгнах да го търся. Търсих покрай реката, нема го. Ни се чува нещо, ни се вижда нещо. Почнах да мамя. Мамя! Па се спра. После слушам, нищо няма. Мамка му и прасе никако не се обажда. Айде после на тамта в гората по чуката. В гората се нищо не види, очите си изповаряха, ама пак почнах да мамя, па се спра. После слушам, нищо няма. Мамка му и прасе. Айде после още навътре в гората да се набутах в едни тръни, цели ме изподраха. И там се измъкнах на една поляна. Я! Добра среща. Добра среща. Да, Бог добро. Къде става умряла лисица? Ще й удара кожата, защото ми изяде всичките по кошки. И тя тая лисица не е умрела, само се преструва на умрела. Мигър, ти не знаеш, че лисицата обича да се преструва на умрела. Тия работи човек трябва да е по-гяло, ако не иска да го минава баланската. Като оня селянин, дето отишъл за риба, наловил цяла това риба, пък като се връща, гледа на средата на пътя лежи нещо. Когато ближи от това нещо, то да излезе лисица. Умрява на средата на пътя и само чака селянина да минете да я хвърли в колата. Па селянина само това и чака. Да намери на пътя умряла лисица и да я хвърли в колата. Хвърлил е той в колата, значи, и си говори на ум, че му се паднал голям късмет и риба хванал и кожух за жената намерил. Кога пристига, викал далечен жена си. Отвори, Ленче, портите, да видиш какъв кожух ти нося! Ленчето ще си изпотроши краката да тича, а кога пристига, гледа в колата. Ни лисица, ни риба, ни дявол. Лисицата, което могла изяла, което не могла изхвърлила един да няма. Тъй, че на лисица вера аз нямам. Абе, ти знаеш ли, че си прав? И той, както ме разправиш, ще знаеш, че този случай не е никак единичен. Едно време в кръчмата там и да разправяше нещо доста подобно с едного от горните села. Той същия бил козна търговец. Същия този козна търговец, дето веднага ще купи, веднага ще продаде, се връща с цяла каруца риба. Кара я от града, за да я продаде на селените да се правят тривници за никой ден и среща прочее лисицата насред пътя. Разгеле, казал той и започва да си прави дебели сметки. Как да продаде рибата, как да направи кожух на търговката и започва да скандира. Насам, народе! Хайде на килипиро, народе! Скандира той, жена му разбира каква е работа, я иде и тя на килипиро. Ама кога гледат в каруцата, ни лисица, ни риба, ни килипир. Лисицата, което можала изяла, което не можала проче. Тъй, че тя, щом един прост козна търговец е минала, прост селен пък и тен ще мине. Да гледа и тебе не проче. Тя мене не може мине. Дори да умрела, пак не й вервай. Ами дери не вервай. Ти да ме убиеш, аз пак не да вервам. Аз пък се измъкнах на една поляна и разгеле гледам прасето. Белее се, очите му светят насреща ми. Гъци. Викам, а то не мърда. Мамка му и прасе! Тръгнах към него доста свирепо, пак не мърда. Ритнах го още по-свирепо, хич не мърда. Хлопък да излезе един изгнил вън от тия дето нощен светят. Като се взе после оттам да чак на чуката. Чак на чуката? И оттам като почнах да мърда. Гъци. Па се ослушвам. Слушам, нищо няма. Брех майка му стана. Брех майка му стана. Брех, не ме, брех! Жабата е мрачно животно. Добра среща. Що да е мрачно? Дава Бог добро, но е мрачно. Не може да се спи вече от това животно. Тък му си лягам с нощи и чувам, че една жаба ми подвиква. Взе камък, хвърли го към жабата, но вместо да млъкне, тя взе, че повика още една жаба. Едва заспивам, чувам ги двете жаби, че ми подвикват. Скочих, хвърлих пак камък, ще заспя вече си мисля,
и вярно заспах. Като надойдоха едни жаби, 200 ли бяха, 300 ли бяха и като завикаха, трябваше да се завървам през глава. Ще спя викал си през главата, те нека си викат. А то не стига, че ми викат, а ми започват да дърпат органата, ми отвиват от към гърба. Как съм скочил от тях и как съм грабнал пушката, не помня. Дигнах пушката, право жабите. Оле-ле! Извикаха те и паднаха на земята. Кога гледам, жена ми. Ами ти какво ще правиш с тази врява лисица? Ще й удара кожа, щото ми вземе всичките по кожа. И тя тази лисица не умрела, само се преструва на умрела. Мигър, ти не знаеш, че лисицата обича се преструва на умрела. Как? Аз да не знам. Та нали един селянин отишъл за риба и наловил цяла кола риба. А като се връща, гледа на средата на пътя една умряла лисица. Само че женска. Трудно му се не види, рекал селянинът, човек не знае къде ще го настигне смъртта. Хвърля селянинът лисицата в колата и мисли из пътя какво да прави с нея, па накрая си вика. Ще взема да направя един кожух на моята чума, стига ми чумосова, че все гола води. А ако пък лисицата умряла от чума, то нека и моята чума умре от чума да се потолиса. И щом пристига, почва да вика. Я излез, чумо, да видиш какъв кожух ти нося. Кога чумата излиза и гледат в колата само една риба на люспа, залепила се на рибата и Светка. И като взела чумата да чумосва мъжа си, чумосвалата на човека му дошло до гуша. Като му дошло до гуша, той замахнал с ритвата, дето на нея била залепена люспата по чумата. Мрачна работа ти казвам. Знам аз, че е мрачна, ама като удараш, ще видиш как ще се освети цялата. Мамя им няма и няма! Устата ми пресъхта от маме! До събале може да, аме и пак да не вече. Абе, викам си, дай парлицата, не е заспала някъде. Всеки не може да го събудиш, ако заспи. Той има мръсни уши, свински уши и нищо не чува с тях. Ако пък се е заврял и главата в шумата, хич няма да те чуе. То заедно с главата и ушите си завира в шумата. Нали съм виждал? Само пък ти си виждал. Като картица се завира. Завре се сламата, само опашката му стърчи. На мене ми мина това през главата, ма моля тръгна и с това тъмно да търся една свинска опашка. Къде ще намериш тъмното свинска опашка? То цяло прасе не можеш да намериш, да ще намериш опашка. Не, то може, но да попаднеш точно на опашката. Ако точно по опашката го настъпиш, ще скочи и се различи, защото не е като лисицата да се преструва на умрело. Ако попаднеш точно на опашката, да, ама как ще попаднеш? Освен да тръгнеш да ровиш да реч шумата, да много настъпиш. Даже на една петя да минеш покрай тая парлица и пак няма да я видиш. Нито ти не го ще видиш, нито то тебе. Дума да не става, така е. Така е, като се хвана да търсиш, върни се. Не може да се върнеш, като се хвана. Ще се върнеш. Хванеш ли се веднъж, връщай, няма. Камаша! Какво сте се събрали край тази обряла лисица, бе? Тая лисица не е умрела, ми само се преструва на умрела. Мигър, ти не си чувал, че лисицата обича се преструва на умрела. За чуване съм чувал, но за виждане не съм виждал. Те пред мен все на живи се преструват. Ето съм ловчия, що ли? Но лани чувах, например, че един ловчия взел баджанака си файтона да отскочи до града за барут. На връщане той си рекал, що не хвърля един снеп кош в реката, я що ли бе? И хвърлил той един снеп кош и напълнил файтона с риба. Защото то многотия, скопа на гребеш, не може да изгрева. И си тръгнал после той баджанак го разправя, че го затрямал. И както си дреме, конете отведнъж се стъписали и взели на циля. Гад ще е, рекал си баджанакът и си приготвил пушката. Ама то не било гад, ами лисица. Сега дали там е умряла или някой е турил на пътя да му изплаши конете, не се знае. Разгене, рекал си баджанакът. То да ловчия, когато върви му. Ами да взема аз да прибера лисицата в пайтона, да облека с едно лисиче пълто и ловчийката. Балдъзата също не е била ловчийка. Тя балдъзата не е била ловчийка, но дали като ме
мъжът я ловчия, на нея ще викат ловчийка. Като пристига, вика на ловчийката каква е работата, а ловчийката хем отваря портата, хем му вика да не излезе някоя ловчийска история. Закон! Вика бачанакът. Добре, ама кога погледали в пайтона, закон. Лисицата, което можава изява, което не можава изхвърля. Да вземе да излъже някой прост човек лисицата, като тебе, разбирам. Ама да седне да излъже ловчия, това вече не се понася. Така че ти си я дери и помни тази история с цялата й полука. Аз вера нямам никаква. Кой е глупав да верва? Умен човек верва ли? Да не кажа, че пък съм и нещо хитър по наследството си. Не съм глупав аз като моите кокошки, дето лисицата ги използяли всичките. Тя лежи до гората, припича се на слънцето и се прави на умрела. А моите кокошки, нали глупави, гледат отдалече и се питат. Абе, какво ли е това там умрелото, дето е там? И пипнат с пръст. Да ви кажа ли, глупавият човек самото любопитство го изяжда. Щом види нещо, каже, абе, какво ли е това там умрелото, дето е там, и пипне с пръста на глупавия оп, само краката му остават навън. Тъй, моите кокошки. Абе, какво ли е това там умрелото, дето е там, и айде при умрелото. Ето и не е умрело, ми само дето се преструвало, но умрело само дето чакал кокошките да дойдат по-близко до него. Тъй изпоизяде всичките. У комшията имаше патици. Патиците и те викат. Абе, какво ли е това там умрелото, дето е там? Ама не излизат от локата да видят какво е. Нищо, че били патици и знаят всички, че били прости. Бесих се тогава, аз и се взех при гората. А тя лежи и се опитва и мене да види. Ама не може, защото тя е хитра, но аз още по-хитър. Вървя точно тъй покрай нея и я държа и стълпо с едното око, иначе си подсветкам и гледам да се спъвам по-често в пъновете, да тя да си мисли, че нищо не виждам. Що пънове имаше, във всичките се спънах, краката си изпотроших и що повярва, че не виждам. Хвърлих се право отгоре и името се можа да каже, даже и замря. Да, хитростта с хитрост се побеждава, викаше едно време баща ми и това до аз до ден днешен помня. Ди, Кранто! Ех, не наиграла се! Господ здраве да ви дава! Да остарете, да оглушеете, да побелеете като снеговете на Стара планина! От щастие да се отървете, както казваше моята баба фараонката, и да ми благославяте, че ви водим тоя кон. Вземете го тоя кон, 3 пъти ще влезете в историята и нито веднъж няма да излезете от нея. И няма да ви сполети нещастието на другите, дето тук влизат, то излизат от историята. Та като хан стана тая история. Като хан стана, като кръчма стана тая история. Кои сте вие? Ние сме цигани конекратци. Водим тоя кон, за да ви го продадем. И едва го удържахме по пътя, защото то не е кон, а ламя съща. И ако не го трампиме някъде, децата ни ще мрат от глад. Ами, след като вашата нация знае само да се размножава, една нация не трябва само да се размножава, но и да размишлява. Откъде прочее задигнахте коня? От Троянската война. Той кон е исторически, той е самия троянски кон. Винаги побеждава. Няма защо да ни препоръчвате коне. Ние също нещо малко разбираме от коне и джамбазок. И ако нямаше коне на този свят, ние сами щяхме да си ги измислим. Обязни ли е проче? Как ще обязне? Как ще обязне? Може ли ламя да се обязди, той не дава да го докоснеш? И рита и капе. Щом се качиш на него и те забива като цигански пиром в земята. Като цигански пиром в земята те забива. Двама човека едва го доведохме, щеше да ни избие по пътя. И макар да не вярвам в Господа, ще ви дам честен кръст, че е така. Може цяла армия да прегради пътя му. Но щом го види, веднага си хвърля оръжието, застава на колене и вика с всички сили. Умиление Богородично! Да, ама той от умиление Богородично не разбира. Да купим ли този кон? Може би някой ден ще ни потрябва и кон. То е добре да се хвърли човек на кон, но защо ще трябва да се хвърля на троянски? По-добре е да се купи кобила. Кобилата също е кон, но пък се жреби, да за късо време ще се народят коне, може и конница да се сформира. То може да се купи, а може и да не се купи. Баща ми, кога беше жив, 30 години купува кон и не купи. Троянски кон не ни трябва. Аз се колебая, защото
капи и не знам какво са. Кой Рита? Та той е кротък като овца. Ако имаш и виме, можеш да се дои. Ивано, ако имаше, можеше да се стриже. Не е кона Божа кравичка. Ако види мравка, ще се спре, ще стои. Дойде мравката, премине и отиде да си гледа работата. Купете го, за да ни благославяте. И ако нямате икона в църквата, той може икона да ви бъде редом с Божата майка. А ако и църква нямате, той може и църква да ви бъде. Такъв кон не сте виждали. Същински ангел и лебед. Бебета може да гледа. И лук може да реже. Може да ми и прозорци. Купете го да ви къпи бебетата. Той може да изкъпи всички бебета на държавата. Толкова кротък кон не ни се купува. Кой е кротък? Той не е кротък. Ами че той е луд за 1000. За какво не е тогава такъв кон? Ами на нас за какво ни е? Ние сме само продавачите, майка му стара, който купува ще го купи. Аз ще взема този кон, само че заедно с седжимката. Жив да си, ако вземай го. Остави ни само седжимката, може нещо друго да срещнем по пътя. Как ще го вържем? Жив да си, ама не дейни. Ще ви дам седжимката, а вие ще вземете да срещнете някъде кравата ми да я вържете. По никой си начин. Ние да ти вържем кравата. Честен кръст, ние на рогато ни налитаме. Да, рогато хич. Оставете ни из целия път с добро, ще ви споменуваме. Ако не ви споменуваме, да пукнем. Ще ви споменуваме, да ще се изпотребим от споменуване. И ще ви благославяме даже. Щом с добро ще ни споменувате, вземете я. Алал да ви! Алал да ти е, алал да ти е, алал. Ето го и Петраки го понемия. И Кайчо ситния. Какво бе? Не, той пита какво ще стане с тая отдела лисица. Тя тая лисица не е умрела, само се преструва на умрела. Никак ти не знаеш, че лисицата обича се преструва на умрела. Тя не е умрела. Що ми показваш пръст? Си измерен! Не, един човек отишъл. Кого ми го развяваш, бе? Отишъл на мрака. И убил 100 кила риба. Кайчо, ти съвсем се оля. И възвял. Спри се вече, да не те справя аз. И се връща той. Намира лисица. Хваща я и я въдля в колата. И лисицата като почнала. Яла. Не се не наяде, бе! Яла, Ти ли ще ми кажеш какво е правила лисицата, бе? Чакай, не го знай. Сега започва най-интересното. Като си стигнал, изпрати секретарка, какво да питат. Лисицата каквото можала изяла, каквото не можала и свързала. Ще като писнала секретарка. Била го. Абе, що не взема аз вас двамата? Ще ги покинем от кълцане. Какво беше той кълцане? Сигурно цигарите ни споменуват. Хора излязоха, казаха, че ще ни споменуват и ни споменуват. Добър ден! Ще взема да си свали шушнека, че много топло стана. Добър ден. Запътил се ти на някъде, щом си се турил шушата. Къде центъра съм се запътил. Ще отида да кажа там като какви сегна из другите народи. Защото той нашите не са кучета. И чувам, че някои вече почнали да ги изтребват. Защото не само не са кучета, ами всичките болести, дето ги разнасят, те ги разнасяли. Мига, другите народи имат кучета. Ние си мислим, че нямат. Че само ние ги имаме. Ама те ги по-имат. Едни работи има и с другите народи, ама да не повярваш на очите си. Един ден, като вървя, гледам, един файтон без коне също върви. Като се гледах повечко, то не било файтон, а куче. Също като файтон, само че вместо на 4 колела върви на 4 крака. Обаче шушнаците и там скъпи. И пак ги диви.
но на едно място видях куче. На честен кръст видях куче, което беше нещо средно между Копасено и Крачо. То върви и подскача с едно друго куче, оно и пък другото да вземе да мяза на бутуш. А там после, дето е ресторанта им, видях куче с риза, вратовръзка и бомбе. Бузите му така избръснатите лъщят и се червенеят. Ами, че тогава ние никога няма да стигнем в другите народи. Нашите кучета ли са? То нюх има нито ще седе да се избръсне или да си почисти нещо, или да тури риза и значка. Цял ден се мота и гледа, ако може някъде сапун да задигнем. Какво погледна някой куче, клечи и дъвче сапун. Такава пяна на устата му, а то пак дъвче. Аз за той ще я кажа тая работа в центъра. И за едното, и за другото. Аз моя прост такъв да попитам. Ами това не е като Копасено и Крачо. Ако се подпали копата, какво ще прави? Няма да стане това, бе. Няма да стане, защото ако се подпали копата, то пък Крачо я гаси. Ние го това не можем измисли. Какъв ли ще е тоя лай? Кои са нашите кучета? По цял ден и цяла нощ скандират, а като се даде звяр, всичките си подвиват опашките. Тъй както гледам и тъй като шушлека са се запътили на някъде. Никъде са се запътили, ами това сега чиста бесовица. Не ли виждате кучката, дето припка пред тях? Тя много мършава тая кучка. И съвсем плоска, като че си отия се е глади. Ти не я гледай, че е плоска. Плоските са по-опасни от другите, дето не са плоски. Аз какви плоски кучета гледах из другите народи. Плоски значи като цигара на хартия. И тая е плоска, ама не чак до там. Обаче стойката е хубава. Кога една кучка стои така, се казва, че бленува. Като съм гледал така кучки, съм се мъчил да го измисля, а пък то било бленува. Бленува. Тя бленува, другите ще се изпотрепят заради нея. Я каква косматост настана. Ние обаче защо бленуваме, ами не се запретнем да направим една хайка, да се отървем от тая гад. С хайка най-добре ще стане цялата работа. Само че как да организираме? Вие от мене само хайка искайте. 150 човека води глани на един язовец, защото изпояли кукурузищата на цялата община. Вярно, че ние бая кукуруз батисахме, ама язовеца батисахме. Тия ралами я помниш тая хайка? Как да не я помня? Аз водихте, дето бяха от Чемиш и ги псувахме главно на майка. Ти от Чемиш псовните ни по 5 етажа големи, да предимно 5 етажни псовни прочее помагахме. Тук с псовни обаче няма да стане. Кучешка хайка се прави с кречетало и само тук таме се тури псовня. Кучката за мен ще остане. Тя ще падне последна. Ако тя падне първа, бесовицата ще се разпръсне. Дай сега отсам! Дай сега отсам! Дай! Другите къде пропаднаха? Не ги чуват никакви! Дупката! Каква дупка? Ами ти като викаше дай, те като даваха, да пропаднаха, бе, да, дупка! Ама, че прост народ! Абе, Раламби, ти барем знаеш как се прави хайка! Какво правиш там в дупката? Ами, че пропаднахме! Бре, че детинска работа! Дайте сега нагоре от дупката! Дай! Дръж тия Раламби челото и гори както водиш винаги! Дай! Стой! Стани! Я, подигни малко нагоре! Че уни не ми е тип на мушката! Не мръдна! Ниво! Къде е там? Сетих се, че докато аз драскам по баирите след кучетата, лисицата може да се възползва и да офейка. Добре тогава, ти стой тук на пост при лисицата и ако само нещо така даде знак да мръдне, ще стреляш! Вземи пушката от Григор! Дай, бе! Ще стреляш отгоре и без всякакво предупреждение! Я пък той старото кьора в зъб няма в устата.
водата и то тръгнал на Бесовица. Само, че не може да мине реката. Бро, търсиш, но няма! Хвърляй се напред и плувай! А така! А така! Оп! Удави се! А, не! А, не! Удави се! Заради една кучка! Стой! Стой! Гати, хайката, гамаш. Правили сме други хайки, ама тук ти ни батиса. Аз пък да взема да туря каменарски барут в пушката си, да чакаме се изпопребия. Човек да види зелено дърво по това време не е никак малка работа. Как ще е малка? Сега да се изпопребиеш, няма да видиш зелено дърво. По-скоро прасе ще намериш, ама зелено дърво никога. Какво ще правиш с него? Ще го посадя в нашите горите и ние да си имаме зелено дърво. Като седя при направа на къщата и гледам как горите ни стават черни, си мисля дали един ден не може да се направи така, да горите ни да са все зелени. Няма начин. Няма начин да нема. Зато и си викам. Ще отида горе по планините, ще донеса едно зелено дърво да го посадя и да го гледам през зимата как се зеленее. Много е хубаво през зимата, като погледнеш гората, да видиш, че нещо в нея се зеленее и да знаеш, че това е твоето зелено дърво. Пък аз мисля, че това, що е птица, все в него ще мъти. И това, дето всяка есен лети на юг, вече няма да лети на юг. Ами ще си остане при зеленото дърво. Ей, тъй си мисля, като седя на прага на къщата и като помислих и се взех да планината. То много настръхнало, бе. Много дива работа. Стой! Върди шушлека! Тя го гледай, ти какво се нахвърли върху шушлека. Слушай! Само да ми се случи нещо с шушлека, ти ще отговаряш. Питър Война стръхнал като прасе. Сега как буде? Оле не, че буде! Мен не можеш ме изплаши. Срещу моите гаваши лъп да излезеш, ще си подве опашката. Мач, там ще вземе да ми подплаши лисицата! Ти пък намери къде да го пратиш. Чакайте, оставете ли дървото? Той не диво и никога не се ежи. Той е само ме стръхнало, защото го е страх от хора. Не е виждало хора и горе му беше много студено. Не било диво. Дивото си остава диво. Я вие къде трасна. Избяга ли? Чакайте! Аз знам дивото как бяга. Дивото бяга само срещу вятъра. Да видим на къде духа вятъра. Значи, натам е избягал. Правилно! Да сте живи и здрави, че ме опътихте. Че на какво сме хора, ако не те опътиме? Нали зато и сме се събрали да се опътваме един друг. Сега не е като едно време без всякакво опътване. Сега повече се опътва. Благодаря ви, че ме опътихте. Да сте живи и здрави. Бог да ви благослови, че ме опътихте. А веднъж видях пак там, дето е този ресторантът им. Върви човек, води подира и си празна каишка. Каишката лаете се къса, ония човек си пуши, значи, и си върви без да гледа каишката. Целият народ се струпа там да се звери. И аз се струпах да се звери и като се подзвери гледам, че на края на каишката вързана една балка. Същинска балка и лаещо сила има. Знаете ли какво? То не било балка, а куче. Също като балка, само че е куче. Ей, казвам ви, че като им гледам кучетата на другите народи, то на куче не прилича. На всичко друго прилича, само дето на куче не прилича. Ами как ще познаем тогава кое е куче и кое не е куче? Ами, щом е вързано на каишка и го води човек, значи е куче. Абе, вас не ви ли капе? Ангели ни капе. Мене нещо е направо в гавашите, ама не мога да го свалят и плесно. Това ли ще е тази парица, дето те и хапе? Боже!
Това са въшки. Не въшки, това са бълхи. Тия бълги са кучешки. Крили са се в кучетата, като са разбрали, че кожите на кучетата изтиват. Айде у нас на топло. Виждам аз, че много зло хапят. Кучешки са! Те, щом нас нападнаха, ще нападнат цялото село. Може нападнат, като са го вече нападнали. Аз се видя, че като ги нападнаха и ни обявиха война, той не трябва да ги нападнем и да обявим война. Ще обявяваме война, па да видим кой кого. О-хо-хо! Дебре! Ние, че ще обявим! Ще обявим! Това са белите вълци от Турнума горели. Аз веднъж служих войник една зима и си идвам в отпуск заедно с Савета. Нощем беше, като гледам през преспите, бели вълци. Изтеглям Савета, а Савета цъм! Те тичат ребром и все към мене през преспите, аз със Савета право през преспите. Фото можах със секо, но те многотия. Да почнах да се допирам до едно дърво. Дръж за дървото, а един ми захапа бутуша. Като го пернах да се преветна някъде си чак. Другите седнаха да едат това, което съм изпосякал, а аз се покачих по-горе да отдъхна. То, както разправиш, трябва да е многотия. Че е многотия, ами ти остави, че и тартор си имат. Аз като седя горе в дървото и гледам, че по едно време право през преспите се носи бял вълк, яхнал на бял кон. Викам си, той ще им е тарторът. Другите, щом го видяха, спряха да едат и се строиха. Той даже ги не погледна, ами като започна да се кара да дава едни заповеди, уния си подвиха опашките и почнаха да прегризват дървото с зъби. Така люто гризеха, че след 10 минути дървото щеше да падне, а заедно с него Иван Галаша мог да го прости. Добре, ама на Иван Гамаша да е жив и здрав. Като взе, че му хрумна една мисъл, чак се разтрепера. Стиснах силно сабята си и се хвърлих върху коня право отгоре. Тарторът се обръща към мене, аз фраз със сабятата го разполових на две. И нямам тип време да се оглеждам, а препущам с коня право през преспите. Коня добър як, като сприя се носи, а уния вълци прехапаха езиците от страх, строиха се и забяга. Та с тоя кон после сума години возих килия. Добре, не гамаш. Ами тарторът на вълците откъде е взел коня? Аз го това за първи път чувам. Ами че тия вълци, като са тръгнали чак от Турнума горели да дойдат у нас, все някъде по пътя са срещали някой румънец кон и са го изяли. Тарторът тогава е взел коня за себе си, румънецът път се не обади да си потърси конята, така си и остана. Как ще ти се обади, като са го изяли? Виж, за това не съм се сетил. То ми не е минало през главата. Аз разбирам всичко. Само не разбирам, що са били тия вълци. Щото лято време ядат кукуруз. Като ядат кукуруз и козната й побелява. Добре, не гамаш. Ами аз защо не виждам никакви бели вълци? Ами преспите бели, вълците бели, как ще ги видиш? Аз пък забравих да те питам какво ще правиш с тая умряла лисица. Тя лисица не е умрела, само се преструва на умрела. Никъде ти не знаеш, че лисицата обича се преструва на умрела. Има си аз да не знам. Та нали като ходих из другите народи и там, дето е ресторанта им, един разправяше, че някакъв човек отишъл с трапант за риба и напълнил целия багажник на трапанта. Чак пък с трапант. Ти мислиш, че те са като нас прости, пък ще тръгне чужденец с някаква си волска кола, пък ще седне да лови риба. Чужденецът това го не обича. Той значи си пали трапанта и си предаше с него където му скимне. И ако искаш да знаеш, той даже не ходи пеша да ти кае, ами пали трапанта и с него. Той напълнил багажника и като се връща обратно, гледа, че нещо лежи на пътя. Да не е сгазено от някой друг трапант. Си рекал човека и му порезонира с клаксона да се отмести, за да не го сгази втори път, ама удоих, че не мърда все едно, че умрял и не чува никакъв клаксон. Чак пак с клаксон. Ега ти чужденеца.
Чужденецът по никой начин няма да седне, да свири или да вика с устали и да каже уу. Никога. Той само с клаксон. Слиза той на пътя и гледа. Умряла лисица. Разгеде, вика човек. С клаксона ли вика? Как не с клаксона? Той си го вика това на ум. Разгеде, вика, и риба хванах, и кожух за жената намерих, и хвърля лисицата в багажника. Пристига той и още отдалече се обажда с клаксона на жена си. Тя веднага излиза навън, пляска с ръце и вика Мадонна мия! А когато погледнали в багажника, Мадонна мия. Мамя, нема! Викам си по едно време, че викам колкото си имам и почнах да викам. А кучетата от съседните села лавнаха. Събутиха околията, светнаха бедери, народ се събира на топи, аз не спирам да мамя. Гръци! После фенерите тръгнаха, народът на околията иде към мене. Какво има? Пита народът на околията, аз казвам. Тъй, нали го знаете, моето прасе, она е сръбска пърлица. Изгуби се и го нема никакво. Не може да бъде, казва околята и започва да мами заедно с мене. Ние пък ще се изпопребием с моя човек да спориме. Абе, викам, трябваше да се върнем да питаме оня човек какво ще прави с тази умряла лисица. Какво спори с мене, аз споря с него и да видиш за какво спориме. Аз му викам, че тая лисица е умрела и че дириш човек да й ударе кожата. Това ще умрело, нали все на нас го дава да го дереме. Та зато и спорим да се върнем да вземем да ударим лисицата. А то ми вика, че тая работа не ще дреди така проста. Тя тая лисица не е умрела, само се преструва на умрела. Мигър, вие не знаете, че лисицата обича да се преструва на умрела. Кой? Ние да не знаем. Че ние това го знаем, откакто сме се пръкнали. Ти от нас искай да знаем как лисицата се преструва. Нали братче да Рамчо ни е разправил? Рамчо веднъж беше събрал цяла каруца котли да ви за калайдисване. И като калайдисаха, натовариха каруцата да откара той бакъро у селото. И като вървял, среща на средата на пътя една умряла лисица. Това сметна циганката, ще топли кокалите с лисичи кожух, рекал Рамчо и хвърлил лисицата при бакъро. И като вървял, стига сред селото и почнал да вика: Айде, народе, да си получиш бакъро! Кога Рамчо гледа в каруцата, ни лисица, ни бакър, ни нищо. Лисицата, което можала изяла, което не можала, изхвърлила по пътя и офейкала. Женоро вдига кобилици, иска да трепе Рамчо. Рамчо си бие главата си мруци и вика: Олеле, главо, откъде ще намериш сега главо на тоя народ бакъро? Олеле, главо и главо. Толкова беше блъскал, че главата му на сол стана. Тия работи ги знам аз. И зато и ще е дъра живата да ни си бия после главата, като Рамчо ли да се срамувам. Тая лисица не е умрела! Ми само се преструва на умрела! Да не е жива за назидание, защото ми изяде кокошките! И ако съм му посмел още веднъж някой да ме попита какво ще правя с тази умрела лисица и ми разкаже как тя се преструва на умрела! Мамка му! Айде, чупка! Айде, измитай се! Или чакай да ми свиете и кожата! Айде! Ние да ти свием кожата! Никогиш си! Ние ще му свиеме кожата! Айде, ще му свиеме кожата! Шиманска работа! Гъци! Мами, заедно с мене околята, па по едно време околята ми вика: това прасе трябва да е минало през границата, я в Гръцко, я в Турско. Ако е минал в Турско, нищо нема! Турчина свиня не яде. Ако е в Турско, да, ами ако е в Гръцко, ще го изведат и поме няма да остане от него. И околята това каза и се отиде. Аз си тръгвам обратно и си мисля дано да е минало в Турско, защото такова прасе не се намира никъде. И като си мисля това, усещам изведнъж: мамка му и прасе, сврело се вътре в мене и от туката до тука. Сврело се значи, само дано не ме изпоровита да ми измъкне корена. Мисля, прибирам се, а то парицата му с парица заровило се в кочната, мига насреща ми Нил Гяло, Нил Пирисало. Рек, майка му става! Брек, не ми брек, ще те убия! Скача маса, жена ми се хвърли от двори ми. Жив да си, не убивай го! А на мене жена ми вика: утре си какво ти става, ще ми убием с тая пушка. Жабата е мрачно животно, извика: горе ръцете, защото ще гърмя. Горе! Боже кръст си, жена ми, ти си поудял и си излязъл от кожата
Да видиш как бега жена. Бегат на пустите и свират като локомотив. Тя добре, че се върне, иначе аз щях да убия. Коя? Жена ми! Тя избяга, аз се сетях да требя жабите. Щом видя, че някой клечи някъде, требя. Сума нещо изтребих до сутринта и викам да си пребера вече жената. Кога отивам, гледам, че на прага клечат две жаби. Извиках се сили. Жабата е мрачно животно! И ги изтребих и тях. Питам ви, да не е ли мрачно животно жабата? Жабата е мрачно животно! Какъв ли ще е този шум? Майче, ще излезе някоя суматоха. Аз суматоха не влизам. Дето викаше баща ми Бог да го прости, ако суматохата е на едната страна, ти бягай на другата. Няма защо да ядеш по барата. Ама и ти ли му си един гявол? Откъде го вадиш този гяволък? Да ти се чуди човек? Да е наследствен? Не е наследствен, защото баща ми мреше за суматохи и беше ял по барата на всички. То си е дар Божи. Араламби, я ти като малко по-косна човек. Виж каква ще е тая работа. Абе, няма да стане! Не се трае повече. Ей, тук ме подбира точно под лъжичката. Ще се хвърлям срещу тази суматоха, окото ми няма да мигне. Турай главата в турбата и край! Гъци, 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 В турбата ми малко по-така да се ориентирам. Къде бе хора? Как така без ориентири? Как така без интифа бе хора? Ами, че нали дадоха интифа? Дадоха ли? Да му се не види. Аз помислих, че още не са дали интифа. Интифа, но за всеки случай аз да тръгна с кокилите, защото човек не знае като влезе сух, дали няма да излезе мокър от тая суматоха. Я кой кокилите и с тях ще прегазиш всякаква суматоха. Океан да се изпречи на среща ти и него ще прегазиш. Ди, кокили, ди! Пост маниер трябва. Кога влезеш в една суматоха без маниер и ще направиш веднага лошо впечатление. Ние на маниер скоро няма да се научим, а който пуши, може дори и да запуши за известно достоинство. Сега вече спокойно мога да вляза и аз, защото съм забелязал, че и в най-голямата суматоха, ако влезеш с маниер, тя също ще те посрещне с маниер. Тъй както слушам, тази суматоха не ще бъде ден малка, кой знае кога ще свърши. Да туря храна на стоката, да видя и той онуй, може и жената да закача, па и аз да влеза в нея. Една суматоха не може без знаме. Няма нищо по-хубаво от това да се развяват знамена и да се скандира. Ако аз бях началник на държавата, щях да наредя на половината от държавата да скандират, а другата половина да развяват знамена и да бият барабани. И ще излезем на първо място в света. Имам опит в тая работа и знае какво е. Като станаха събитията си викам, Араламби, гледай, те фане ветеро. И не ме фана, а други ги фана. Моята стана, късъцани, ето ги приза нашите душмани. Кураж, дружина, вярна, сговорна, и че сме вечера я покона. Да стигнем до дървото. Не можах. Тичах и му викам, но то попадна в дълговите. Взех си тогава пак Бога, чак на края на планината. Виж го това какво е хубаво. По-хубаво е даже от другото. Но какво ще правиш с него сега? Тук настъпи една суматоха, не можем да й видим още сметката. Мига, ще седнеш да съдиш зелено дърво в суматоха и ще чакаш това да се хване. С зелено дърво не се влиза в суматоха. Защо да не се влиза? Аз ще вляза с него и ще го посадя. Когато стане голямо дърво, всички ще казват. Това дърво го съдиха, кога беше суматохата. Никой не вярваше, че ще се хване, пък то се хвана. И гледай какво голямо дърво стана. Не вярвам, Дип, но щом се запътила, да вървим заедно. Да запаля една цигара, па да вървя и аз вече. Комо си Бог? Ау,
че ще гледаш добре кое става и кое не става за връзване. Ти от мен само искай да гледам добре кое става и кое не става. Айде, бързо! Суматоха до сега без пе не е стала, а и не знае как може да стане. Тоя градският овес, дето му прави хайката, ме кани веднъж на градска суматоха. Аз повикам, те като мириша с нос, топто и не мирише на суматоха. Ти вика, гледай, какво става? И върви отпреди ми, аз подирам му носа една стълба. И ни се приключение види ни нищо, а вървиме на пръсти. Питам го, къде е суматохата? А той, трай сега, тук няма просташки работи и идиоти. Ние на нашата суматоха и викаме приключение. Ние вървиме напред и ни се приключение, види, ни нищо. По едно време Оля като изрева: оле, оле! А тързина и да го попитам какво стана и приключението като замахна с стълбата, да ме удари през устата. Викам му, що си не правите суматохи, както народа си ги прави от папти века? Що се така делите от народото? Я знам, вика ми той, светът вече не се задоволява с прости суматохи, ми се развива, прави приключения, даже и авантюри. Той да една авантюра искаше да ме гони и вика, че била по-горе от приключението. Ама не можа да ме мържеш. Сега да видя къде е слабото място на тая суматоха. Не знам само дали сега да закача жената или после да я закача. Отче наши, же си на небеси! Дръжте суматоха! Цонки! Стой мирно! Не се напаса, бе, говедо с говедо! Стига си преживела! Тук е театър! А сега ми кажете, аз крокодил ли съм? Откъде на къде той ще ми вика, че съм крокодил? Той си ветре капата и си гледа кефа, една крава не може да намери, а после мене ме изкарва крокодил. Деца ми е направил, Господа го бие, а той ще ми вика, че съм крокодил. Това, що кръчма не зная, това, що съм моди не зная, веднъж само дето на панари ме водят да ми купи едни гащи. Да ми ги купи с дантели, Господа го бие. Що ще ми купувал на мене дантели? На подигравка ли ще ми взима от мене? Щех да пукна от гъдел. Така като кажа, тук гъдел. Така като кажа, пак гъдел. Все гъдел и гъдел. Дантели. Що ще ми купувал на мене дантели? Да ме умори от гъдел ли? Ами, че аз мога и да кося и да вършия. Камъни да вадя къдете мога. Ако по тебе и ликьор мога да бъда. Море, ще късам и ще фърлям, хиче нещо да зная. Очите ми да го не видят, да се продънега. Нема вече къде и кому да се оплаквам. Гръсти, гръсти и плача. Камъни от кариерите вади и плача. Децата учат да ми посмърчат и плача. Чистия кют си и плача. Океан съм изплакала. Нема вече къде повече. Ще късам и ще пърнам. Вече съм го решила. Не се трае, не се трае. Фанал се стяга колата. Питам, къде ще отива с колата в този момент? А той вика, трой, дай леп. Леп давам, да има какво да плюска по пътя. Къде, питам го, ще се влачиш сега? Ще отида, вика, за риба. Отидей се, не видей. И по едно време го гледам, че се видей. Ело да видиш какво ти карам, кроки! Какво ми караш да питам? Цела кола риба ти карам и една лисица за кожух ти карам. И аз тичам и кога гледам колата, ни лисица, ни риба, ни нищо. И не стига това, ами на всичкото горе крокодил ти изкара. Като дойде испанската муха, отиде да бистри колото и испанска муха. Аз мъкна тезеците да димиме, белки и влезе по шилка в очите. Господ да убие мухата, сума нещо изтреби. Абе, как тъй като види муха, сплескваме и като влезе в стаята я гониме, а като не влезе в главата, никой не я гони, а тръгва подирай. Каква е тая муха, бе, дето влиза в главата на човека и не ще да излезе? Ами човека не я гони, а тръгва право подирай, да ще си скъса
Да го питаш, то си къса жилите. Как не може да ти го каже? Ама, ще ти каже, че си крокодил. Цоки! Цоки! Как ти суматохата? Голяма суматоха и паника беше. Аз такава гигантска суматоха не бех виждал. А тая беше бая гигантска. Такава първица не бех виждал и като се турнах с бродвата, тя излетял с ръцете ми и хвърли искри. Гоца се обаче не дава така лесно. Ние се трудно предаваме. И тъй съм се засилил и така скоро стразих, че гледам по едно време, дрехите ми ги няма. Като съм се засилил да съм излязал от дрехите си. Летя и се трия във въздуха, то пък отренец сред това голяма температура да се нажежих до бяло. Детето разправяше, че даскала ти разправя, че като се трият във въздуха, звездите си запалвали ли, знам ли какво се. Пуши ми разправя даскала, когато аз сам го знам и го изпитах. Нажежавам се, ставам същинска звезда и втори път като се блъснах нещо страшно студено. То да излезе маланска преспа. И аз нали съм се нажежил, стопих преспата, цялата стана пара като кога се калява желязо. Кали ли се, барем, та да знаеш, що си стопявал преспата? Калих се не ми на шведска стомана стана. Което е истина, истина е, така беше. Кот се лети напред, а по жупката му лети след него, ама не можа да влезе в орбита и падна. Вика на нашите: видите ли, Гоца, къде е, а ние се още мотаме. Не сме се ние мотали, ти се повече мотаеше и ламеше и се по-малко стремеше напред. А ние се всички стремяхме. Даже по едно време изпаднахме в състояние на стремглавост. Истина, по най-стремглав начин, ама душ стремглаво. Вашата не знам как беше, защото малко със закъснение влязох и чух, че се само нещо викаше. Спокойно мисля си, да си наглася добре пушката, те щом викат толкова ще я прекарат към мен. Та щом се веда и гръмнах. Като гръмнах, те забих дън земя. Добре, ама тая имаше много голямо биме. Ще те успирам, викам и тебе, като направи едно шот! То се разхвърча едно мляко. Мляко, целия станах само мляко. Продавач ли си на мляко? Колко го даваш? Абе, как ще съм продавач, като цялото го попи земята? Аз никакво виме не видях. Изглежда то е било на другия край. Ами, че на другия край беше. Виме, значи от туката до там. Аз също и търсих на нея вимето, ама то на гамаша му излезе късмета. Григор, дали го някъде жаба прегази или го жена среща? Не, бе, жаба не може прегази. А ако ме жена срещне, ще я прегазя. Препих се от ходене и се забавих, защото нали натам отидох с кокили, ама ги изгубих по пътя, па насам се пеша връщам. Купуваш кокила? Абе, я! Що ти можеш купила? Абе, я се бегай! Ти да знаеш моите кокили какви бяха. Бяха, ама ги нема. Аз, нали, щом се появи суматохата, се качих на кокилите и като си викам, че ще я прегазя с тях, и пак сух ще изляза. И айде натам с кокилите и гледам, че по едно време в пространството се появиха странно летящи тела. Това сме били ние, дето първи влязохме. Нещо подобно беше, но не беше съвсем. Като вървя по-нататък, гледам, че в ливадата едно от тия странно летящи тела паднало в една купа с едно. Айде, бе! Айде, да! Айде към него и кога гледам, то е едно странно легнало тяло, голо. Мъжко или женско? Женско! Лежи си тялото, както е голо, излъчва радиации. Аз, нали, съм си малко нещо по откритията, поседях и открих, че това голо тяло от уния странно летящи тела, дето се появиха в пространството. Паднало е в ливадата и излъчва радиации, за да влезе във връзка с някого. Ти трябваше някак с известен маниер да се опиташ да влезеш във връзка с него. Аз се опитах да вляза във връзка с него, започнах да излъчвам радиации и влязах. Аз консум! Бая време поддържахме връзката и тъй както държа връзката, усещам, че нещо ме удря по главата. Не видях за известно време и като ми се върна зрението, гледам, че насреща стои жена ми. Оле, вика тя и почна да си скуби косите. Господ да те убие, не знам що си. Поглеждам наоколо, тялото обаче го няма. Ни него, ни копата, ни кокилите. Къде е тялото, питам жена си, къде са ми кокилите?
Тяло ли пищи тя, кокили ли, като взема кокилите, пък като почнато и тялото ще ми станете само на тела. Чакай, вика ми, не виждаш ли, че той беше от уния странно летящи тела, дето ги писаха във вестниците, а жената не иска да вярва, защото не е чела вестника. Жена вестник чете ли? Тя и да чете няма да повярва на вестника. Нема. Не са жените грамотни като дансата, като прочитат вестника да му повярват. За тая работа се иска грамотност. Аз, например, що прочета вестника и веднага му вярвам. Жена обаче никога няма да повярва. И моята не вярва. Така и така, викам, а тя не вярва и вика, като взема аз тая чиния, пък като те почна с нея, докато ме беси ли, истина ви казвам. И... Ами, правихме с нея малко суматоха в ливадата, ама ще е дребна. Кога я свършихме погледнах, той и вие сте я свършили. Ти на нас ни дай суматоха да свършваме. Тъй както гледам Григоре, пак си имал късмет, че си успял да влезеш във връзка с чинията. Аз знам, че човекът има късмет, има го. Моят късмет не работи. А като гледам някой, късмет им ще се изпотрепя от работа. Ме бутат някакво в дупка, па го затрупат отгоре, а късметът му веднага отива, разбишка всичко и измъква човека от дупката. Друг затвора ще го натикат, късметът му проче и там отива в извата. Като гледам някой на човек, даже не мязан, но на, късметът по работи. Тук ще отиде, там ще отиде, в странството ще иде, по центъра ще го изтеглят, митничари нещо ще го направят, депутати нещо. От късмета е, от шанса е. Братя! Лисицата ми я няма! Докато аз съм драскал по баира, тя се е възползвала и е отвейкала! Ами, че ти не разбрали, бе! Травник! Че лисицата обича да се преструва на умрела! Всичко това ти оказахме иляда пътя, ама то напроч човек и дедели път да кажеш, пак няма да спреме. Ами, че тая твоя глава не е глава, ами е някоя тиква! Ти не разбрали, бе, тиквеник! Че един човек отишъл за риба, че напълнил цяла кола чак до ритлите, че като пристига извикал на жена си, че като погледнали в колата нямало нищо. Мавка и ти тарекал човека! И стига, че ме излъга ми изяде и рибата, че ти това не можа да го разбереш, твоята проста тиква! Как да не съм го разбрал? Откъде ти ще ми казваш, че не съм го разбрал? Че кой си ти, да ще ме учиш мене и на гъш мърчо отгоре? Млак! Ти ще ме учиш мене, че един човек отишъл за риба, че напълнил цялата кола до ритлите! Я чакайте, не дей така! Вие каквото се хванахте за гушите, ще вземе да стане за смях на околията. За какво прилича това? Да схамете се най-после. Стой, Лило! Баща ти не беше такъв човек, Лило, Бог да го прости. Защо ще ме учи той мене, че след като човекът хвърлил лисицата в колата и като се пребрал, извикал жена си и ти, че жено, да видиш какво ти карам, като погледнали жената в колата нямало нищо, защо ще ме учи той мене? Стигни! Чакай да видиш нататък какво става. Братя! Гавашите ви ги няма! Като се хвърлих в суматохата, а те през това време изчезнали. Това човек не може да го задигне. Това може да го задигне само сумайтохата. Аз веднъж бях виждала на панаира една сумайтоха. Не беше кой знае каква сумайтоха, но беше с гамаши. Верно, че беше с гамаши. Горе носа и така на една страна, а долу с гамаши. Как няма да изчезнат такава суматоха гамаш? То човек се изчезна, така какво остава за едни гамаши? Човек де да знае какво ще му се случи. Аз дали се бая колебах, дали отсам да вляза или отсам. Накрая викам, я по-добре отсам. А тя през това време, като се извъртяла, то ме праста с нещо меко и козеняво, а после ме духна във врата. Де да знам, че през това време ще ми свие гамашите. Купувач ли си? Купуваш тия гамаши? Бага това го купа тук. Гамаши. Ти да знаеш моите гамаши какви бяха. Ако си купувач, купи ги. Ти ще се скъсаш, те няма да мръднат. По някой си начин, твоето е раздел на кон, не ще се качи на магаре. Как? Тия гамаши да са магаре? Че те са най-чистокръвен арабски кон. Айде! Ние нещо малко разбираме от коне. Шехерезада ми, братче! Само Шехерезада! Братя! Ръкавите ми ги няма! Аз като влезох в суматохата си,
начално, че се изкачвам по едни стълби. И тъкмо да вляза там, дето свършва стълбите и отведнъж гледам една кърпица насреща. Иска да ми се забие в окото. Тя направи така, аз направих така. И не можа да ми се забие в окото. Добре, ама в същия миг чух едно рап. Ами да му се не види, викам си, отиде ми шашлака. Купувач ли си? Купуваш то с ръка? Аз съм купувач, ама защо са ми тези парцали? Парцали никой не ме още излъгал. Това да са парцали по никой си начин. Това не е чиста стока, с зъби да я късаш не можеш да скъса. Седнало е Джорето, седнало е Джоре, сивото Джорето, сивото Джоре, звънка на вратиците, звънка на вратици, сивото Джорето, сивото Джоре. Гледайте, Петраки, от смъртоката той майче стане голям късмет излезе, защото му върна говора. Върна се. Аз щом влезе в чучумахата, тя веднага ме удари по главата и вика: "Тичай да донесеш вода! Пресъхна ми устата!" Тича веднага, Аз тичам веднага да донесох вода. А кога я докарах, чучумахата ме удари по главата и вика: "Тичай да изкараш кравата от оцената, че ще се напасе с оцена и ще вземе да се подуе." Аз тичам веднага да я изкарах. А кога я докарах, чучумаката ме удари по темето, що сила има, и вика: "Не видиш ли, че се подува? Дори едно да в устата я гони по баирите, докато и мине подуването." Гоних, минах най-после подуването, но зете вече не ме държат, едва се домъкнат. "Тичай," вика чучумахата, ама аз вече не мога да тичам. Стоя и не мърдам. "Тичай," вика, а аз стоя и мълча. "Що мълчиш, като го хуням?" писи се чучумахата и като ме фрасна под главата, те изревах 3 пъти, що си имам. Пердаки! На тебе па за какво ли се върна говора, като пак говориш като го колят? Ама ще не е така. Човекът не знае какво да си прави с говора. Ако беше грамотен, щеше барем да пише. Малко ли хора с говор се занимават с писане? Ама той не е грамотен човек. Ти пък си мислиш, че тия дето пишат са много грамотни. Грамотни, ама пишат хората. Седмици да скрибуцаш, па да видим лесно. Аз пък сега друга работа ми ще седа да скрибуцам. Аз да си призная, след като научих говора се родих. Той се родил! Дал говор, научи той мене. След като човека хвърлил лисицата в колата и като се пребрал и свикал на жена си: "Тичай, жено, да видиш какво ти нося!" Като излезли жената в колата, нямало нищо. Защо ще ме учиш ти мене, бе? Тиквеник! Я си Лилос попревери говора, да чуем какво човека ще каже. Да чуем какво той мисли. Глупости! Глупости! И ти не ме питаш и тоя, а пък тоя ептен глупости. Ти млад сега да може той да се отвори устата, че такава уста като твоята всеки ден не се среща. 1 метър човек, 2 метра уста. Говорът не е проста работа. Щом кажеш, че сме глупаци или глупости, така ще населиме, че не ще можеш да си седнеш на задника. Ти ще трябва да си направиш говора толкова голем, ама като копасено голем. Та да може мисълта ти да остане вътре колкото една игла. Иди тогава и търси игла в копасено. Загубена работа е. Никой не може да ти намери мисълта. Това по света има ли го? И по света го има, па и у нас го има. Мигър не сме виждали някой, дето говора ма толкова голем, че по никой начин не можеш да му намериш мисълта. Аравамбе не му е майката. Тук сме и ние бая напреднали. Не мога да кажа, че в другите народи сараламбене са по-напреднали. Тъй като гледам, май те ще трябва да ни догонват. Те си изпотрошили краката, дето догонват. Юруш, вика другите народи. Юруш да догонваме Гоца. Аз това не съм го знаел. А ето, сега си мисля, че то е много умно. То пък е толкова сумно, че няма на къде повече. Бай ти, Гоца, си един човек златен, акалия. Ако искаш да го кажа, пък да ми се обидиш даже. И той е акалия, и той е, а пък той е ептен глупак. Чакай! Аз искам да кажа. На него още мисълта му голяма, говорът му малък. Не можеш с малкото да прикриеш голямото. Можеш ли, примерно, с едно ей такова парче да си прикриеш голотията?
Той човекът се орли, ма като отца прикрие, то пък задницата на мисълта се вижда.